Але то се изглежда много здрав. Извинявай. Здрасти. Здрасти. Как се казваш? Георги? Евгений, приятно ме. Искаш ли да спечелиш от нас портфел от Ревел? Ами, да. За да участваш, първо следваш ли ни в Инстаграм? Ами, мисля, че не да ти кажа. Сега ще погледна. Дай да погледнем. Така. Я? Ами, не ви следвам. Ами, последвай ни, за да участваш. Добре, Естествено. последване. Днескашно предизвикателство на Ревел е, Джорка, трябва да направиш 10 чисти набирания. Можеш ли? Ще се пробвам, ще дам всичко от себе си. Добре, айде, да видим. Почваш. Добре. 1, 2, 3, 4, 5. Трябваше да му кажем повече. 6, 7, 8, 9, 10. Чето спечели с наша карбонов портфел. Добре. Благодаря. Я да го видим. Покажи го на камерата. Много добре изглежда. И макар че може да го пробваш. Как работи така? Да, ти скажеш, да. Аха. Даже направо фърлям това. Цак. Много добре. Благодаря. Напишете долу в коментарите какво да бъде следващото предизвикателство на Ревел.